Подигото. Роман от Иван Вазов. Скитник. Присъствието на духа и той път спаси Огнянова. Кога излезе извън града, първата му грижа беше да претули в един храст килимявката и кожуха. Снежната фортуна, която му помогна да мине невиден през запустелите улици, тук беше още по-силна. Планинските вявици в очаха. Гърбът на стара планина беше посипан като със сол. Полето, безлюдно и мъртво, добиваше безнадежно печален вид под сивата си ледна плащаница. За щастие, ненадейно слънчеце проби облаците и пекна топло над измръзналата природа. Огнянов вървеше на запад, без пътека, през лозята, пресечени от долови и пресъхнали потоци. В едно прикрито място той седна да почине и да помисли възположението си. То беше тежко. Някаква поразия, фаталност, която имаше Стефчова за съюзник непременно, преследваше го жестоко. В един час той виждаше подровено здание, градено с такава любов и въодушевление. Той виждаше дякона, доктора, дяда Стояна, може би и други близки и предани приятели в затвора. Рада разбита от скръб. Неприятелите тържествуващи. Той не можеше да отгадае обстоятелствата, които улесниха козните им. Членчето в Дунав и ниското шпионство на Псалта дадоха силно оръжие в ръцете на враговете му. Всички лоши ситнини му се изпречиха сега пред очите му. Дали делото беше безвъзвратно пропаднало? Дали това нещастие нямаше да поведе към нови открития другаде? Бегът му се стори сега като една подлост. Той искаше да се върне, да се увери сам до де се простираше големината на злото. Той не мислеше сега за себе си. Неговото безстрашно беше способно на такава постъпка. Но той размисли. Трябваше да бъде поне неузнаваем. Това го накара да продължи пътя си. Той реши да иде на Овчери. Най-вярното му село, което най-често спохождаше в заобикалките си. При Чича Дялка той имаше сгоди за предрешване, но отиването до Овчери, залепено в една гънка на отсамните поли на Средна Егора, беше пълно с опасности за Огнянова, защото пътят му лежеше през честите турски села Тадява. Слухът за изриването труповете на двамата пехливани щеше още днес да пролети като светкавица през тия полухайдушки гнезда. Ако го не хваниха като подозрителен, щяха да го отрепят като гевюрин. Всеки ден падаха няколко души в тая околност. Градското му облекло още повече усилваше тая вероятност. Безразсъдно беше да се пристрашава и да отива в явна кибел. Той реши да чака нощта. С тая цел се оттегли още по-към полите на Стара планина, дето гъсти, габариви бранища можеха да го потулят. Подир два часа мъчен вървеш из урвести и диви места, той се докопа до първото бранище. Там, скрит между сухия хръсталак, той се протегна на гръб, за да почива или по-добре да работи с ума си. Небето се беше съвсем изяснило. Есеното слънце грееше приветливо и топло и блещеше в капчиците по тревите, обърнати от сняг на росица. Редки върбчета прихвъркваха през главата му безмълвно и кацаха по пътечките за храна. Един балкански орел високо се виеше над Огнянова. Или тук нейде видеше някоя мърша, или само го Огнянова вземаше за такова нещо. Тая мисъл му мина през ума и го направи още по-мрачен. Този орел му се стори сега много зловещ. Сякаш той беше жив образ на безпощадната му съдба. Сякаш тая платоядна птица очакваше да й приготвят кървавия обед. Па тогава да се спусне от всички от своите сини височини. А всичко беше възможно. Той е пущинак, кръстосван често от ловци,
турци, които бяха живи хайдути, не беше безопасен. Също и Огнянов с нетърпение чакаше да превали слънце и няколко пъти се мести за по-скришно прибежище. Времето се бавеше ужасно и слънцето пъплеше уморително полека. А орелът все се виеше. Плющ не два штриш криле, пак ги простре, неподвижни и черни във въздуха. Огняновия поглед беше прикован в това плаващо тяло. Но умът му гледаше в други дълбочини. В неговата възбудена мисъл минаха едно по друго възпоминанията на миналото. Години млади, години на борба, на страдания и на вяра в високи идеали. И България, за която се изпитваха, беше тъй хубава, тъй достойна за жертвоприношение. Тя беше богиня, която се питаеше с кръвта на верующите в нея. Нейният кървав ореол състоеше от снопове, лучезарни имена, и Огнянов дирише там своето и му се чинише, че го вижда. Как беше горд и как беше готов да умре, а още повече да се бори за нея. Смъртта беше жертва възвишена, борбата беше таинство велико. Един пукът от пушка стресна Огнянова. Той се озърна. Балканските екопи повториха гърмежа и замълчаха. Наверно ловци гърмят по дивеч, каза се той. Огнянов се успокои, но не задълго. След един четвърт зададе се лай и недалеко. Лаят се последва от човешки глас. Огнянов неволно мина през ума хрътката на емексизът, който беше от близкото село. Лаят като че му беше познат или тъй му се стори. Той се повтори наблизко и по-понятен. Шубръките зашумяха, като че вятърът ги разклаща, и две хрътки се подадоха смуцени, наведени до земята. Огнянов отдъхна. Тук нямаше хрътката на емексис пехливана, която той беше дресирал и научил да се спуща въз човечек, като въз дивеч. Това проклето животно, въпреки природата на хрътките, въобще тъпи и безобидни, беше твърди паметозлобиво, както видяхме това при манастира. То се яви като съюзник на Стефчова и приготви гибелта на Огнянова. Като го съгледаха, че се гуши в храсталака, хрътките дойдоха при него, подушиха го и се изгубиха нататък. Внезапно Огнянов чу, че се приближават човешки стъпки. Той фукна да бяга из гъстака, без да се обръща назад. Изгърмяха три пушки. Той усети, че го охапа нещо в кълката и отруи силата на бега си. Гониха ли го? Какво ставаше назад? Той не чувстваше. Изпречи му се един речен дол. Той се вмъкна между ниските лищаци, които затръстеха дола, и се въвря в гъсталака. Вероятно ловците го изгубиха. Доста време слухтя Огнянов, но нищо не чуваше. Тогава чак усети, че му дотопли нещо мокро на краката. Ударен съм, каза се оплашен, като видя обувката си напълнена с кръв. Той се изу и видя левия си крак облян в нея. Тя бликаше от две страни. Куршумът беше само пронизал кълката и минал. Той откъсна парче от ризата си и запуши дупките. Бележката се усилваше, болешката се усилваше, а не му простоеше още дълъг и труден път. Кръвта, която изгуби, го разслаби силно. При това той не беше подкрепен с никаква храна днес. Скоро притъмня добре и той остави това място, което утре щеше да бъде нагазено от турски потери. Заедно с мрачината и нощния студ растеше. Първото турско село беше съвсем замъртвяло. Турските села запустяват и замязват на гробища, щом се мръкне. Само в една бакалница се чуваше глъчка. Но Огнянов не посмя да похлопа. При всичко, че бе прималял от глад, той вървя 2 часа още. Замина други села и най-после се бялна нещо пред него. Това беше стрема. Той я пригази доста трудно и на другия бряг седна, защото водата изстуди краката му и раната го заболя силно. Позна, че кълката му бе поотекла. Оплаши се да не се ускри възпалението и той да остане на пътя. Тогава стана, отряза суха тръстика,
край брега и смъкна панталона си да умия раната по начина, който знаеше от Хаджи Димитрово време. Той смукна вода в дългата цев, духна е в едната дупка от куршума и тя изтече от другата. Така направи няколко пъти. Като се привърза по такъв начин сам раната, Огнянов пак се запъти към средна гора, на която беше в полите. Нощният мрак гъстееше. Огнянов гонише овчери, което не виждаше. Скоро той позна, че го изгуби. Не озова се в непознат гъстак. Той се спря замаян и се ослуша. Той беше вече в средна гора. Човешки гласове глухо достигаха до слуха му. Той се съобрази, че в този полунощен час тук не може да има други човеци, освен въглищари. Той се припомни сега и червеното пламъче, което отдалеко бе зърнал. Но какви ще бъдат те? Българи или турци? Той беше се заблудил, помръзнал и обесилен. Ако бяха християни, имаше надежда да се смилят. Той се поискачи малко и тогава видя пак огънчето най-близко. Той се запъти към него. През склоните ясно личаха човешки сенки, насядали край огъня, и той долови няколко български думи. Сега как да се покаже? Той беше окървавен. Появлението му можеше да пропъди тия българи или да има за него и положи сетнини. Те бяха троица, от които единият лежеше завит, а другите двама гълчаха край тлеещото огнище. Отстрана един кон, покрит с чул, хрупаше сено. Огнянов на остри уши. Хвърли дърва още, не дрънкай, аз да видя да туря още сенце на кобилата, каза по-възрастният и стана. Та аз познавам, той е верговчанин, Ненко. Дядовът Иванов син, каза се радостно Огнянов. Верегово, село оттатък Средна гора. Беше също познато на Огняново. Ненко се приближи до коня и се наведе да тегли сухо сено из едно козено бретище. Тогава Огнянов се примъкна до него между жубръките и му каза: Добър вечер, бай Ненчо. Ненчо се изправи стреснат. Кой си ти? Не позна ли ми бай Ненчо? Слабата светлина от огня огря лицето на Огнянова. Ти ли си, бедаскале? Ела. Наши хора са тук. Наш Цветан, бай Дойчин, майки, тати си лед, в куча нясал си се, казваше селякът, като тръгна с Огнянова към огъня. Цветанчо, повече дърва тури. Нека да стане голям огънят. Имаме да сушим и да стоплим един християнин. Познаваш ли го? Да, скале, извика радостно момъка. Поти си трява. И той подложи малко суха вършина на Огнянова да седни. Да си жив и здрав, Цветанчо. Ударили го с куршумония зверове, каза ядосано Ненко. Но слава Богу, не е лошо. Ба! Дядо Дойчине, ставай, гости ма ми. Разбуди или по-добре срита, Ненчо, спящия. Скоро голям огън заплъмтя пред тях. Въглищарите поглеждаха състрадателно на прибледнялото лице на Огнянова, който им разправяше на късо случката си. Той скоро усети благотворното действие на огъня. Помръзналите му чинове се затоплиха и раната не тъй силно го болеше. Дядо Дойчин извади из скъсаната си труба комат хляб и глава кромит и ги подари на Бойче. Това имаме. С това те каним. За топло дал Господ. От царя сме по-богати. Заповядай, даскале. Огнянов се почувства още по-добре. Душата му се напълни с наслада, нова и голяма. Той е хубав, златен, великодушен пламък, тая усойна гора наоколо му, тие лица почернели, груби, прости, дето светеше топъл приятелски поглед, и тия попукани черни работни ръце, които му подаваха сиромашкия залък на българското гостолюбие. Всичко това му се показа неизразимо трогателно. Да не беше телесното страдание, Огнянов щеше да е възхитен и щеше да запее. Горо ли, горо зелена? Къде зори вече, Ненко,
който водеше коня с Огнянова, почука на една вратня в Веригово. Кучетата в двора лавнаха и Чичо Марин се показа сам. По необикновеното време, в което тропаха, той позна, че иде гост необикновен. С първа дума се здрависаха, с втора се обясниха. Хай да ги порази Господ, споканци недни. Хай кучета да ги ядат. Хай дяволи да им вземат душите, казваше Чичо Марин, като сваляше полека Огнянова, чието болешки се бяха усилили от тръскането. Въведоха го в една отстранена стая, дето и друг път бе нощувал Бойчо. Чичо Марин внимателно му пригледа раната и я привърза. Като на куче ще ти заздрави, забележи той. Вече се разсъмваше хубаво.